Здравейте! Аз съм Михайла от Източни Родопи. Живея в село Тънково, откъдето са и кадрите от днешното видео. А това е Чери. В видеото показвам какво може да прави сама жена на село за няколко дни. Да прави сироп, да коси тревата, да циментира, да посреща журналисти на гости, да обновява и декорира. Тази година юни тръгна с редуващи се слънчеви и дъждовни дни, които така обилно напояват земята, че тревата в двора не спира да расте. Имаме половин декар трева в основния двор и още декар и половина поляна. Май и юни са най-предизвикателните месеци за овладяване на тревата, когато се налага да косим почти през ден. Обилните дъждове и слънце също помогнаха на цветя и плодове да избухнат с ароматите си. Липата е готова за бране. Ще набера малко липа. Любимият чай на Васко. Ръце пълни с ароматно жълто злато. И след като е отбрана от дървото, разтиламе липата върху покривка и я оставяме да се суши. После, в студените зимни дни, като си запарим липов чай и седнем на топло до камината, ароматът му да ни напомня за точно тези пищни, благодатни юнски дни. Това сме аз, мама и татко преди повече от 40 години. Жълтият кантарион е вече набран и оставен да се суши. Черешите са във вихъра си, черницата скоро и тя ще е готова да влезе в тенджерата за сладко. Листата на смокинята обаче са натрупали достатъчно вещества, като пектин, калий и фосфор. И с тях става супер пролетен сироп. Листата режа с градинска ножица и с ръкавици, защото от белия сок започват да ме сърбят ръцете. Те съдържат още омега-3 мастни киселини и сиропът с тях е освен вкусен и много полезен. Аз като цяло го правя на око, но пропорцията горе-долу е 100 смокинови листа, 4 литра вода, 3 кг захар и 1 лимон заедно с кората. Измивам листата добре, махам дръжките, измивам лимона и го нарязвам и заедно с водата ги варя за около 20 на минути. За мен този сироп има и екзотична нотка. Любимо ми е, когато го сервирам на гостите, всеки възкликва колко е ароматен, но почти никога никой не познава от първия път от какво е направен. Отстранявам листата и лимоните от тенджерата, добавям захарта и варя още час, за да се сгъсти и да стане на сироп. Още горещ го сипвам през цедка в стъклени бутилки, затварям и съхранявам в хладилник. Така приготвен, сиропа може да издържи до 2 месеца в хладилника. А може и повече, просто ние го изпиваме за толкова. От снеговете и влагата през зимата се отчупи от част от бетоновия бордюр на площадката на кладенеца. Имам отворена торба цимент и пясък. Имам и дъски и камъни и реших да го поправя, макар и не професионално. Направих си импровизиран куфраж, замесих циментовата смес и я сипах вътре в куфража.
Загладих отгоре и като изсъхна, на следващия ден изглежда ето така. Добре, че не беше много топло и даже беше доста влажно през нощта, така че успя да изсъхне бавно и равномерно и мисля, че се получи здраво. В един от дъждовните дни реших да разкрася малко прозорчето при навеса отзад, този, който циментирахме наскоро. Прозорчето е от приземния етаж на къщата и гледа към стая, която ползваме за склад. Стар дървен прозорец, какво друго да направя, освен да го освежа с една нова боя и да му сложа фолио за декорация. И така това старо прозорче се превърна в акцент вместо в грозно петно, каквото беше преди. В началото на юни ми беше на гости журналистка от Германия, която пише статия за България за немското списание Natur. Фокусът на статията е върху устойчивото пътуване и добрите примери за настаняване и атракции в райони като източните Родопи. Качихме Джулия на каяк и показахме красотите на язовир Студен кладенец. Разбира се, че я доведох и в Тънково, показах и нашата къща и двора, центъра на селото, църквата и камбанарията. Пихме кафе и чоплихме семки на площада, а Джулия ми сподели, че няма по-добър начин да опознаеш един край от това да те води местен човек на места, които не са чисто туристически. По този начин се потапяш в местната култура и виждаш истинския живот. One more time like this in both hands. That's fantastic. And a little like this. Merci. Do you want to test it? Oh yeah. Have you been up here? No. Never. Thanks to you, I'm gonna see how it is now. It's fantastic. Be careful. Okay. За мен животът на село би бил немислим, ако не съм в хармония с природата. Къщата в Тънково купих през 2012 година и точно 10 години след това не съм съжалила и миг, че станах част от магията да съм на село. Тук започнах наистина да виждам и усещам цветовете, движенията, звуците, всеки повей на вятъра, всеки миг е различен. Е, това беше всичко от мен в днешния ден. Ако видеото ви харесало, ще се радвам да натиснете палчето нагоре. Благодаря на всички вас, които вече следвате този канал и оставяте коментари под видеята. Това ми дава увереност и вдъхновение да правя всичко с любов за вас. И благодаря, че ни гледахте. Ще се видим следващия път.